Просто хора, аз съм Стоян и толкова много време не съм качвам вече от 7-8 дена. Чих на Майнкрафт, който това видео вече събра около 300 гледания, 13 лайка и 7-8 коментара, за които ви благодаря, че много, но искам да кажа нещо. Може би, вече сте видели от колко дни вече, дни, сигурно вече и седмици, правя пауза. То през 2, през 3, някой път през месец си прескачам. Тя през ваканция аз мога да си кача едни много хубави клипове. Имах доста време. Като, а за днес искам да кача този клип, само да ви съобщя, че утре ще снимаме на House Slipper. И така, почваме да развиваме канала, защото изоставам, разбирате ли? Другите се качват, аз си изоставам. Няма как да стане. Ами, по така хора, да се абонира за канала, ако ви кефи моят контент, дайте по един лайк и да коментирате. Може между другото да ми предложите в коментарите каква поредица искате да снимам. Имах нещо да снимам на Evertech Simulator или Bus Simulator беше, ако не се... Ако... Да може сете, не помня. Прожете ми нещо в коментарите. Ще бъда благодарен. Пък сега продължавам Minecraft, House Tipper. Между другото, други ден ще правя Моми TV. Реакции, влогове. Да. Това беше клипчето. Това клипче няма да го обработвам, защото там искам да го кача, за да ви съобщя. Да. Това беше клипчето и до нови срещи. Чао!